Оп! Това е нашето интро. Това е нашето интро от първи ден в Австрия. Ко става, приятели? Ние сме... Байк чанал, Дубо Лигофрени. Ние сме Дубо Лигофрени с моят приятел Стефан Зунев. Днеска сме в Семеринг. Оп! И така. Чакай тук да потихо, по телефоната търсят. Чакай, че много е късно да не дигаме шум тук. Така. Отиваме да вземем двойно лепещо си, за да можем да залепим GoPro-то на каската. Чакайте така да ви снимам. Така, отиваме да вземем двойно лепещо, да може да залепим това, да сложим стойка. И аз отни тук да се... Да сложим такова на каската GoPro-то, че има нов ъгъл, дано да има нов ъгъл на снимане. Сега Зунев тук ги търси. Така. Оп. Стевко Зунев новото колело. Намери ли? Двойно лепещо. Така, бърз байкчек. Рамка, Commercial, какъв беше V5, мулет, 223, вилката като моята, шока X2 въздух, най-новите с хубавите настройки, обтигач GX1 с някакви гадни курбели, не ги знам какви са, гадни са, защото не са X01, TRP спирачки, буртек кромило, леко да ги настъпи и са пръснат. Супер брунита. Много ясно се пак, аз съм супер Стефан. Какви са тия капли? Някакви... Митсубиски FR541. Да, FR541, карбонови ли са? TRP-та снимай, TRP-та Не знам дали са карбонови. TRP-та снимай, TRP-та, златното TRP. Две спирачки, вентилите са като моите. Имам нови вентили, такива маковски. Хромове. Какво да... О, няма как да ни покажем какво се случи по време на пътуването. Не писам каза, няма да го показваш. Дай да покажем на хората сега, за какво криеш? Да, защото бат Тишо... Какво стана с новата вилка? Да, бат Тишо му си тирдоса в 4 часа, защото тръгнах да ги обвързвам с фоля и с партали, има си тирдоса, че нямаме време. И аз не можах да ги вържа и се блъскаха едно от други, се надраха. Вилката протрета до метал. Оле, че стана много тъмно. Кое е протрета? Абсолютно всичко, което той каже в неговия влог, нищо не е вярно. Абсолютно нищо. Абсолютно нищо не е вярно. Чай не е за връзка за колелото са свържени цепнете. Каква връзка? Продава ли са ти колело, че някаква връзка да търсим с тебе? Къде тръгна са продава? Няма го продавам. Пак сме тук. Нещо да кажем за това интро. Брат, отивам да ти правя... Новия кадър за Байк Чанал, да видим дали Зунев ще измисли най-добрата инженерска мисъл. Отивам да си направим мизерната каска и ти служа стойка на козърката да снимаш утрин. Добре, да видим. Аз трябва да си изчистя малко GoPro, че имам 40 минути снимане. С тъпия чекурник от Стара Загора, без глупости. Най-бързия курник в Стара Загора. Без глупости, без глупости. И до утре! Извади ми окото, бе. Айче. Панталон не чува, не вижда, никой не го знае, не чува, не вижда новия панталон. Това по трудово обучение, брат. Първият такъв панталон в България, никой няма такъв панталон. Аз няма какво друго да ви покажа, освен че пак лепяхме каската като миналата година. И сега ще им правим тук едни къстъми. Ня фащай за козирката. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Зарядни работи, тук всичко изфарча. Къде е двойното лепещо? Не, това е изолир банда. Се разпадната от книга. Много маняци. Тук съм с мистер Зунев. Аз малко не мога да снимам, че GoPro-то ми е на каската и не става много хубаво. Чай да сложа каската. Абе, не знам как се вижда, ако я сложа. Така, тук сме с колелата. Нашите приятелки правим, малко и се имаше проблеми. Малко си помислех, че съм го пръснал, че кормилото му нещо каза штрайк и се извъртя малко. Да кажем, че сме на Семеринг. Олег, че трябва да ставаме. Праснах си главата. Да кажем, че сме на Семеринг и направихме 2-3 спускания. Малко да разучим тук как е халата. И сега най-вероятно ще пускаме DH-а и може би на следващото ще ви снимам малко от DH-а. Направих едно клипче на червената, ама то не е много яко, тъй че не знам дали ще го сложа. Ама да, сега ще пускаме черната.
И да, тая състезателната, тук с Зунев. Въй сега виждам кос нямам. И ще видим как ще е ъгъла на GoPro, как ще е добре. И така, ай. Will be marvelous. We've lost dancing. Ole, majko. Oh. Ole. What comes next will be marvelous. Тук сме, оп, на лифчето в Залбах с Зунката. Зунка, кажи нещо на камерата. О, и сега тук ще ги товарим. Опа, оле, че се убия. Цак, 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 оп, оп. О, ето е нещо.
Чай, че това бъмпер тук. Зумка, харесват ли ти трасетата тук? Брат, кой ще кажеш? Много е добре, но много ме блесат се. За камана какво ще кажеш? Брат, много ми се разбиват ръцете. Виж, no ordinary life. Имаме нов PF, не, как се кажеш POF, POF, тук на GoPro, сега на каската. Трябва да се вижда по-хубаво. Така, благодарение на кой? На мен, най-добрият инженер. Сега ще се качим за последно. И утре сме в Швадминг, най-вероятно... Швадминг, не Швадминг. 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 Там да чупим и джагата. Какъв як брич имам. Сигурно ще има клипче само от днеска, отделно от Зелден. Къв Зелден е, брат? От Семеринг ще има. Ей, това Зелден, бе! Ех, това Зелден направо. Ще има клипче само от Семеринг и сега някакво еджичен гличко с такъв прахоляк. Брат, много е сухо. Много е сухо. Много е зле. Опче, да нарисувам нещо. Ето не се вижда и тук. Какво викаш? Да го спирам. То сигурно ще е джитче с музика, нещо такова ще кача в YouTube, а утре ще е истинското каране. От Швадминг просто сега да загреем малко, че не сме, аз не съм карал от Плевен, пък от Плевен не съм карал от него година. И така, фенове на малките и големите екрани, време е да ви кажем чао! Така, току-що имахме опит да се наедем, обаче малко се забавиха с обслужването и решим да направим още едно спускане. Докато не дойде храната, да направим тук още едно спускане. Мой превключи. Marvelous. We've lost dancing. Това ми е толкова отпуснато. Това го бях забравил. Мале, как не го кейснах, не знам. Was lost. The hugs with friends and people that we loved. All these things that we took for granted. Някакъв трафет тук. Рандом. What comes next will be marvelous. Madre. Как съм морен. Was lost. The hugs with friends and people that we loved. All these things that we took for granted. Оле, бах ти зелени. Как излезнах от тренинг? Comes next? Разунев.
става. Я видим какво става с помешала. Мине с гума. Опа, гумичката додолу. Те само пуска тук музика и вика, я чай малко и тя додолу гумата. Ми тъй ще. И сега трябва да се пускаме по асфалта, май ще бутаме. Ко направи, човек? Хехто с помешала, човек. Айде си при майката. Някак, гледайте. Заглавието ще е Зунев се гръмна гумата. Тя е вътрешна, тя замина. Ти на някой камък е сега от този GH там. То тук не се вижда, но да. Айде.